Как ще коментирате този скандал, господин Пеевски? Това е нечувано в българската история, която се случва. Изборите на практика, ако не се намери решение да няма машини, ще бъдат абсолютно опорочени и трябва да бъдат касирани навсякъде. Това, което ни запозна председателя на парламента, е как един замминистър си е заснел целият процес на сорс кода, сега някой има двата кода и може да направи една голяма ала-бала в държавата. Един по един, дайте, ако искате. Не ли е много удобно един ден преди изборите да се случва това и няма ли да спечелите най-много вие и ГЕРБ? Значи, какво... Значи, видяхте, че в общините на ДПС с машини се гласува, нямаме никакъв проблем в гласуването с машини. Въпросът е процеса да бъде прозрачен и честен към всички, какъвто трябваше да бъде. А в момента се вижда, че няма да е такъв. Как ще се отрази това на диалога между партньорите в управлението? Този замминистър на Продължаваме промяната, може ли да падне правителството? Очакваме колегите от Продължаваме промяната веднага да се разграничат от този замминистър и очакваме от премиера веднага да го освободи не само него, а и министъра. Това се случило в това министерство е нечувано, което е нека да видим каква реакция ще имат по темата. И компетентните органи също. Нали, това е нечувано. Някой иска да открадне изборите в България. Извинявайте, нека и другите колеги. На фона на всички скандали тази седмица, Иване. Дайте един по един, тук съм, няма проблем. Значи в момента трябва по тази тема да поема отговорност министъра, замминистъра и премиера да обяснят какво се случва, защото това се случва в правителството. Един замминистър, който е назначен от премиера, снима с телефона си, компютъри имат сорс кодовете, за да манипулират машините. Затова сме повикали и ЦИК в момента да се намери решение. Машини не трябва да има в неделя. Значи ако няма, ако машините останат за неделя, тези избори са приключили, всеки кандидат ще ги обжалва. И тези избори са под знака вече на опоручаването и на нечестните избори. Това няма как да се случи. Изчерпва ли се търпение? Може ли да ми кажете защо вие ще поискате ли оставка премиера през писма механизма за парламентарен контрол? И на фона на тези скандали тази седмица, колко още доверие ще давате на този кабинет? Нека първо разберем какво се случи скандала днеска. По всички други теми сме си задали въпросите. Нали, очаквам отговорите за Лукойл. Всичко в момента, което чуваме до сега, е неубедително. Българите трябва да знаят следното нещо, че в момента плащат 3 лева, а трябва да плащат 2,22 стотинки. Точно трябва да струват горивата за тях, защото трябва да им се върнат тези 78 стотинки. За да им го обясна просто. Всеки ден Лукойл ви краде 78 стотинки българи, които могат да ви се върнат. Ако се гласуваше днеска закона, колегите ги няма. Много е интересно как мандатоносител и опозиция не идват на заседание. Нечувано. Такова нещо също не се е случило. Но вижте, днеска темата не е Лукойл. Коалицията Лукойл е днеска. Който отсъства от коалицията Лукойл, от коалицията Путин. Но днеска темата е открадването на изборите. Не е това. И в тази връзка търпението ви след всички неща, които казахте току-що, изчерпва ли се търпението ви към кабинета и до кога ще го държите на власт? Значи чакаме реакцията днеска. Разбрах, че сега ще обясняват за какво става въпрос. Да видим реакцията, очакваме компетентните органи и какво се случи. Ако няма разграничаване от тези лица, търпението ни логично, че ще свърши. Ако те предлагат един по един, моля ви, колеги. Ако правилният ход за вас, избори на хартия или отмяна на местните избори за определено време? То няма друго решение, или махане на машините, или отмяна на изборите. Благодаря ви.